Доматите са произведени в института и в още 3 обекта в страната. Доста дълго време е разработван този сорт и малко късничко го регистрирахме. Предимствата му, че има високо съдържание първо на бета-каротин, около 60% от общите брагрила се падат на бета-каротина, а останалите 40% са ликопин. Много високо съдържание на витамин С, 50 до 60 мг%. За сравнение, другите обикновените сортове са около 30-35 мг%. И това го прави много подходящ за подготовка на функционални храни, детски храни, за болни хора, възрастни, защото и витамин С и бета-каротина имат изразено антиоксидантно действие, т.е. срещу злокачествените заболявания и като превенция, и при заболели вече хора, засилва имунитета.